Здравейте! В днешното видео ще изберем няколко фактури за плащане през експорт банки. Ако сте гледали нашия предишен видеоурок, то вече имате настроени основните параметри на модула и можете да започнете да го използвате. Продължаваме с избора на фактури, който става първо през отваряне на меню експорт банки. Ако го отваряте за пръв път, най-вероятно впечатление ви прави този голям светещ бутон. И когато го натиснете обаче, получавате съобщението, че трябва да изберете филтър. Точно така, трябва да изберем филтъра, на база на който ще се заредят нашите фактури. А в предишното видео видяхме, че този филтър се създава през справка задължения вземания. Избираме си филтъра и сега вече можем да формираме справка плащания. Филтъра сме го настроили да работи по дата на падеж, респективно в нашата извадка попадат всички фактури с падеж избрания тук период. Виждаме всички неплатени фактури, като доставчика, статуса на документа, дата, падеж и сума на документа. Тук за ВиК Варна, тъй като нямаме дефинирана сметка в картона на нашия доставчик, програмата извежда съобщението, че липсва сметка и фактура не може да бъде платена. Както виждате тук, колкото и да цъкам, нищо не се случва. За Енергопро обаче имаме въведена сметка и можем да маркираме фактура. Виждаме, тя се отсветява в червено, точката светва в зелено, защото е включена вече в нашия експорт. Съответно тук отдолу се натрупва сума. По този начин можем да маркираме колкото фактури решим. В един експорт можем да плащаме и фактури на различни доставчици. Маркирайки ги с двоен клик, те се включват в експорта, натрупват се в общата сума, а в забележка се попълват номерата на фактурите. Освен това, имаме възможност да плащаме и частично по документи. Тук можем да въведем ръчно сума, която да наредим към нашия доставчик. След като сме заредили, избрали всички фактури, които ще плащаме, следва да запишем експорта. Но преди това, в нашата демонстрационна база, списъка с документи и с доставчици е сравнително малък и лесно се ориентираме, но ако вие работите с много доставчици и плащате много фактури, предполагам ще ви е удобно да използвате филтъра. Тук можете да филтрирате по доставчик. Т.е. да напишете името на доставчика и програмата да ви позиционира на този, който ви е необходимо, за да изберете да маркирате фактурите, които искате да плащате. Аз вече съм избрал тези, които искам да платя и само ще запиша експорта. Ще въведа някаква бележка. Хубаво е да въвеждате бележка от гледна точка на това, че ще е по-лесно в последствие да търсите експортите и да се ориентирате какво точно се е случвало. Записваме и нашите фактури вече са в статус предложен за плащане. Тоест, те са включени в експорт, който следва да бъде потвърден. Не могат да бъдат включени в нов експорт, тъй като участват в този. А в следващото ни видео ще разгледаме как да потвърдим плащането, респективно да завършим плащането към нашите доставчици, така че следете нашия YouTube канал, следвайте ни в социалните мрежи за полезни съвети за работа с MacMaster.